мечки, падат във водата. Ледниците се разтопяват. Защото се натрупва много въглероден диоксид в атмосферата. И така с това нещо стават и проблемите. Стават наводнения, става от време на време суша. Ледниците се разтопят, стават наводнения и така. И коралите вече лека по лека изсъхват, защото е толкова горещо. Еколтата умира, белите мечки умират, защото нямат храна за ядене. И буквално това разрушава всичко. Че има много пожари. Не пожари, а природни бедствия. Например, топене на ледници, изсъхнали дървета, суха почва. И за това не трябва да спрем да вадим толкова природни газ, въглища и нефт или петрол. Да има по-лег живот, така казано, по-лег живот, да не е толкова натоварен, да не се опичваме като кебапчета.